Здравейте на всички! Това е първият ни подкаст. Това не е първият пилотен епизод в този канал, който го гледате. Това е пробен канал, в който просто си говорим за някакви неща и който му е интересно мога да слуша. Абсолютно нецензурирано. Ще бъде абсолютно всичко и няма да едитвам, няма да кътвам неща, няма да правя всякакви такива работи. Всичко ще бъде естествен разговор. Дори с всичките забивания, всичките запецвания, всичко ще го има. И ако нещо не сте съгласни с нашите мнения, моля, бъдете така, нали, ако искате да коментирате долу, след коментара си долу, за да се получи една интересна дискусия. И ако нещо желаете да говорим в следващите епизоди, също го спомнете в коментарите, ние ще ги прегледаме и с радост ще ви чуем. Както се казва, ние служим на слушателите в този случай, защото вие няма да гледате, вие само ще ни слушате. И се надявам подкаста да ви е интересен. И ако има и някакви въпроси, ние ще ви отговаряме. Да, благодаря ти, Васе. Аз между другото забравих да ни представя. Ние сме двамата водещи. Аз съм Борислав, момчето, което преди малко е Васко. Реално погледнато ще има доста повече хора, с които ще разговаряме. Сега първоначално почваме само двамата като пилотен епизод. За напред ще видим, ако реши това нещо да се гледа, нали? Най-вероятно ще викаме и още някакви хора да си говорят тук. Идеята е просто е така някой като има време да си го пусне това на слушалки, да си го слуша, примерно може да си върши някаква домакинска работа, нещо, нали? Ние просто си лафим за някакви неща. И даже ако много ви харесва, ние сме ви подготвили имаме няколко варианта за по-нататък, като може да като каним и другите гости, ние да бъдем от типа на водещи, а те да разказват, а ние нали, да им задаваме въпроси, било то наши въпроси, било то въпроси за вас. Да не е само някаква такава комуникация, да си говорим за рандом неща, защото сега все пак някой път трябва да си сериозен, някой път нали, трябва да е забавно. Така че ако ви харесва тази идея, моля оставете коментари с отдолу. И лайкнете и са абонирайте, разбира се. Добре, сега толкова интра, защото хората слушат какво си главиме. Сега, какво искам да си говоря с тебе за подкаста, аз това исках да го запазя специално. Случи ми се с нощи, това беше като се прибирах от университет, аз уча в друг град, не в Плевен. Аз съм главно съм от Плевен и се прибирах тук. И ми се случи да видя две деца, ама деца, в смисъл не знам на колко са, може би на 13-14 години, нямат 18 със сигурност. Искаш да кажеш непълнолетни? Със сигурност непълнолетни, то на 13 не си ли дете? Не, рано да, ама то на 13 си има такъв... Не, малолетен си, защото на 14-18 се води непълнолетни. Добре, да кажем, че те са били около 13-14 години, защото нали реално не съм ги питал. Много ми направи впечатление, че паркирам си колата си, съм там, оправям се и те идват такива и сега викам, какво ли ще му питат? Му питат, може ли пари, няма да казвам точно колко ми искаха. И аз му викам, за какво си ти? Ми искаше голяма сума, не да кажа, примерно, може едно левче, нали, както са проси, и може примерно 20 лева. Казах, не, защо си ти? И той каза, защото ми трябва за казино. И аз съм такъв, нали, мисля си, добре де, това е, видимо не е пълнолетно момче, което пита и иска казино. Първо, тук не знам как става неща с казината, аз не ходя по казина, ама дали ще го пуснат в такова казино. И не само това, ами дори да не го пуснат в казино, той реално взима пари за някой друг за казино, не знам каква точно е случката, ама се замислих просто за това нещо и за казиното като цяло, какво се случва. Виж какво става, 13-14 годишни деца ходят да просят пари за казино. Брат, ако питаш мене, първото това е много голям проблем в нашето общество, поне айде от нашето съвремие, тъй като няма да коментирам за времена, в които ние не сме живели нищо, че нали, мога, но за да не ме съдат после. Нали, все пак не знае колко хора от какви възрасти ще влияят. Но съгласен съм, че това първо е нередно. Второ, те ще им сканират картите и ако им покажат, че са под 18, те нямат право да влизат. Според мен те няма да ги пуснат, ама според мен дори да е така, той проси пари за някой. В смисъл, той за да иска пари за това не значи най-вероятно вече е влизал някъде. Заради което според мен службите трябва да се сезират, защото 14 годишно момче да е там, не знам на колко, но сигурно няма 18 години, беше някакво малко. На непълнолетен. Непълнолетен да иска да пари за казино, но е малко скандално. Все пак има на предвид, че не знам как се случват онлайн регистрациите, но мисля, че можеш да направиш акаунт от името на някой друг и да го играеш онлайн. Сега не съм убеден дали е така, което казвам. Но... Значи, виж сега, за тези онлайн неща, аз съм мога да ти кажа, не съм спец, не съм се интересувал в чиста средата, но понеже
Вадил съм мои приятели от казиното, признавам се, влизал съм в казино за да ги вада, защото това е много пристрастява, защото това дори не е хазартната зависимост е като вид болест, защото ти всеки спечелен лев или евро или долар или каквато и да е валута, ти гледаш да го спечелиш, за да можеш после да го заложиш с идеята да имаш по-голяма печалба. Не, това всеки го знае, но идеята е, че от край време те получат много казина да се рекламират, което не е добре смисъл. Ние не сме Вегас по дяволите, дето не сме в... дето от това се издържа смисъл, а и не случайно се казва един от градове, града на греха, защото ти като фалираш и като задълженеш много яко, вече правиш какво ли не. Било то заеми, не задължаваш още повече, било то дори се стига и до кражби, до обири, нали, не дай си Боже. Има такива случаи в България, да, може да са по-малко, но аз го в световен мащаб. Но за България казината, често казвам, те са на тези зад колисните, които играят в цялата ни държава, те да се изкарат по някакъв начин парите, да не се сещаш. Относно рекламите, които каза, аз искам да ти кажа, че това направо е скандално. В Пловдив има доста билборди, които съм виждал, на които има реклама за някаква дискотека. Веднага след тази реклама за дискотека се сменя реклама на казино. После се сменя реклама на второ казино и после се връща или на същата дискотека, или на някаква друга, което е скандално да промотираш дискотека и казина буквално на всеки един билборд. Аз доколкото разбрах, във Варна и в София също е страшно голямо промотирането. Но би ли казал, какво би направил според тебе, за да спреш някой от казино? Първото не, значи има няколко метода. Първо да го изолираш от средата, в която е. Добре, как ще го изолираш? Виж, ако ми е дали за мой приятел ми говориш или за някой просто е така? Примерно говорим за твой приятел, който си учи тук в Плевен и примерно е пристрастен към казиното тук в Плевен. Примерно. Как ще го махнеш от тази територия? Ти няма как да го направиш това нещо. Той трябва сам да си го реши. В смисъл, принципно, аз доколко знам, може нали, да се самозабраниш да влизаш в казина. Не знам точно как седят нещата за това нещо, но то ти трябва воля за да отидеш да си го забраниш сам, нали, първото, което е. Второ, аз доколко знам, ти си забраняваш само влизането за казината, но пак мога да играеш онлайн, така че не знам какво мога да ти кажа. Виж сега, това, което аз бих направил е първо, ако както смяташ си ти, както си го в момента, и примерно взимаш си телефона и нали, те виждам, че не се отделяш и не гледаш социални мрежи. И не гледам някакви светлинки. Нали, примерно, знаеш, че... Добре, видял си, че игра казино. Да, съм, че играеш нещо. Аз първо нещо, че ти направя да ти взема телефона и ще кажа, няма ти го върна, докато нали, не се спреш, защото все пак нали, да имаш малко... Добре, но реалистично не можеш да ми вземеш телефона и да кажеш да не ми го спреш. Дали това няма да го щупиш също. Реалистичен вариант какъв е според тебе? В смисъл, какво направиш? Ще кажеш нещо на човека от среща ли? И да му кажа, вижте, за мен лично те хора трябва психиатъра. Аз не съм човек, който да... Аз мога нещо да му кажа, ама той дали ще ме послуша. Да, съгласен съм. Това си е заболяване. Какво заболяване? Това е болест. Болест силно казано, но... Ти кажа, много е сериозно. Значи, представи си само, че той като вид наркотик, само дето не е в физическия вариант, нали, като прах или нещо подобно, ами то ти е в подсъзнанието, в смисъл за пари. Манията да печелиш повече и да губиш. Да, страшно нещо е казиното. Имам много познати, които за жалост играят казино и аз съм се опитвал всякакви начини да правя, да говоря с тях за това нещо. Има някой от нашата компания? Не знам, май не, ако трябва да съм честен, но съм се опитвал много пъти, примерно съм говорил с някой да отиде сам да си изкара забрана за казино. И те ми обясняват, че дори да си изкараш тази забрана, ти после мога да си я махнеш. Нали, пак има някакви начини, които да влизаш, може да направиш друг акаунт, който да въртиш пари. Е много трудно като цяло да се откажеш от такова нещо. По принцип, като цяло, да, съгласен съм. Тук човек ти трябва просто да работиш на тук, ти психиатър. Разбираш, аз не мога, защото ти трябва да го вкараш нали, в психиатър едва ли нема специално само за нали, хазартно зависими и да гледаш да им разсеяш вниманието от хазарта, разбираш. Аз това да кажа, според мен само звучи малко глупаво, но според мен по-добрият вариант е да се заребиш по нещо друго. Нали, тогава може би ще оставиш хазарта на заден план. Добре,
В смисъл с какво друго да го заребиш, което да не води до пристрастяване до такава степен, че да примерно качиш. игране на игри вместо хазарт. Примерно. Да. Мисля, има 30-40 годишни, които играят игри, нали? Това не е лошо и без за предпочитане, отколкото примерно за да ходиш на хазарт, нали? Това да ти е свободното време. Че вляза в казиното. Нали, Реално да. Ема ето пак казиното ти пак ще се сетиш, защото е пак и вид игра, разбираш, айде да играем. Не знам. Не мога да ти кажа. Имам много приятели, просто не искат да го спрат. Смисъл, най-вероятно спират го за някакво време и после пак се връщат и така. Не става. Не знам. Не знам, и ние не знаем. В смисъл, задаваш много интересен въпрос, аз не съм такъв човек, който може да отговоря, аз не съм лекар. Аз съм учил за това, аз уча за юрист човек. В смисъл, осъда хората на деянията и се опитвам да им разбера Добре, мотивите. според теб не може да се направи някакъв закон, който да те ограничава от хазарта. А той между то може да е, но въпросът е колко ще са печеливши от това нещо. Реално колкото било нелегално едно нещо, тук повече се печели. Примерно, ако закониш марихуаната, кое ще е по-печелившо? Да отидеш да си го купиш марихуаната от аптеката или да я купиш от дилъра на по-висока цена? Да купиш от дилъра на по-висока цена. Именно, че толкова, ако се забърни, то ще стане по-печелившо, защото все ще се намери начин да се правят нелегални клубове и да си залагат. Примерно в Хавай хазарта е забранено, има нелегални клубове, които се действат и печелят страшно много. Да, и тези клубове нарочно не ги затварят. Нали, те, ако се мисли, че не знаят, че ги има. Аз друго исках да ти кажа. Относно промотирането за хазарта, тъй като това вече навсякъде се промотира, къде се гледа хазарта, ще се говори, че трябваше да се намали това промотиране на казина. Обаче, преди да се върна в Плевен, разкарвах се така из университети и бях наляво надясно из градовете. Да. Няма да казвам точно университета, в който влизах, но влизам в един университет. И оглеждам, нали, там всичко как е. Бях в самия главната сграда, защото той е разделен на няколко сектора. И от главната сграда излизам и отивам към спортната зала, защото тяхната спортна зала е разделена. Не се набираше между другото много близко, 15 на минути такъв се да и хода. И стигам до там. Влизам вътре, слушай, влизам в спортната зала. И сега идва най-интересното нещо. Те имат баскетболно игрище, футболно игрище, имат всякакви игрища там. Да. И в момента, в който влизам, първото нещо, което виждаме е окачена FBET FBET плакат, а до него има WinBet плакат. Мисля, два спонсора в университет се промотират в спортната зала. Да. Което е скандално. Скандално е, меко казано. И не само това, когато влезеш вътре в баскетболната зала, представи си, нали, баскетболната зала и от ляво и отдясно на сградата има някакви седалки за сядане. Отгоре върху седалките покачено WinBet от едната страна, от другата страна служено FBET. Вижда, тук замисли се кой финансира българския спорт. Да, ама в университет стига човек. Тук няма пари, замисли се. Стигат, хората се борят да няма по билбордовете казина и хазарти, такива неща да се промотират и в същия момент имаш го в спортната зала на университета ти, където хората влизат супер много хора. Всеки ден, примерно, нали сега в моят университет не е така, но поне в моят университет, когато вляза вътре, човек, ние са пълним, няма 200-300 човека там всеки ден и ти гледаш, минаваш, влизаш, гледаш го, нали, това ти става и ти прави впечатление. Няма как да спрат хазарта и в същото време да пускат реклами в университетите. Аз съм чуш, че още малко ще почнат да ги слагат по вратите на главните сгради. Съгласен съм така. Ама ние какво да направим? Кажи ми, ние като граждански дълг, какво направим? Нали, смисъл, един исторически канал се опита такова да направи за билбордовете с хазарта. Ако помниш, да няма да му споменавам името, защото да не стане продуктово позициониране. Като цяло няма споменаваме имена. Да, просто е исторически канал, вие се сетете кой. Опита нещо. Да, вие нещо такова опитаха. Дали според тебе такова нещо трябва? Щом предишния ден се прибирах и минах по магистралата и виждах реклами, иначе не, което е лошо. Значи, виж сега, хазарта, да, порокен, не може да се отрече, но, какво да ти кажа, смисъл, за нас специално трябва
да се регулира. Нали, смисъл, винаги ще си има такива хора. Ти не можеш нещо да го спреш. Да, бе, но проблема е, че колкото повече има хазарт, толкова повече не могат да го регулират. В смисъл, вече се промотира навсякъде. Няма реклама, да не е свързана с хазарта вече или айде с пушенето, примерно. Нали, което не знам как да го коментирам. Те вече човек стигнали са до това, че влизаш в една дискотека и има хазартни реклами. Влизаш да си купиш някъде, примерно, айкос. Аз не пуша, не употребявам никакви такива неща, но съм забелязал, да, но имам приятели, които са влизали и аз, нали, съответно съм с тях. Съм забелязал, влизаш да си купуваш айкос, има такива мониторчета, да, нали, дават някакви неща, реклами на казино. Човек, какво се случва? Ние навсякъде, където влезем за всичко, има навсякъде рекламите направо се късат. Не знам, това е скандално, не знам въобще как мога да се допусне такова нещо. Се замислени в каква държава живеем и тогава си отговори на въпроса. То прекалено е очевидно. Добре, Васе. Аз мисля, че за хазарта бая поговорихме цели 16 на минути. Имам друг въпрос за тебе. Кажи ми, какво мислиш за любовта в днешно време? Айде да си поговорим малко за това, защото и за това има много скандални истории. Дали сега ще ги кажа, ще видим, зависи как тръгне разговора. Но, кажи ми, какво мислиш за любовта? Има ли любов? Какво представлява любов? Значи, ви сега, по принцип, сега няма да се пускаме в излишни клишета, защото всеки, нали, любовта просто за всеки е различно. Сега в днешно време стига как да го кажа, така че да ме осъдат после. Ама ще го кажа майната му. В смисъл с тези ЛГБТ работи, глупости, които те се превърнаха в политика и в това да се наложи, че това нещо е нормално. В смисъл, да, нали, любовта, да, вярно някой ще каже, да, това не е хубаво, това не е най-святото, да, така е, но понякога тя може да те наранява, понякога те прави щастлив, но реално ако е между мъж и жена, уточнявам, нали, между мъж и жена, да, аз, нали, съм съгласен, в смисъл зависи да не се превърне просто така, че е токсична връзка, то си много се зависи от как да не се превърне в токсична връзка? Според теб, кой е ключа към една успешна връзка? Хората. Буквално са хората. Не мога, никакъв друг фактор тук не ти играе. Добре, да е, примерно, ти си имаш приятелка, да кажем и се скарате за нещо. Какво ще направиш, за да решиш проблема? Ще уточним какъв е проблема и в тя е вината. Значи не са хората, значи е комуникацията. Реално да. Според теб комуникацията може да реши абсолютно всеки проблем. Реално да, защото ако и двамата си изясните проблема, може да стигнете до решение. Не знаеш какво казват. Знаеш ли си, проблема е 90% решен. Да, другото вече е на въпрос на комуникация. Ами, добре, Васе, това е хубаво, обаче аз искам да те питам друго. Откъде нещата започнаха да се объркат днешното поколение? Кога започна всичко да се разпада и кога хората вече не са истински, вече не гледат да търсят любов, вече не ги интересува това нещо, ами по-скоро спът с едно момиче заради удоволствието и след това я зарязват. Примерно, или примерно обратното, защото, нали, сега в случая не казвам, че всички са еднакви, че всички мъже са нещастници и всички момичета, ама вече по-голямата част от поколението ни е много зле. Къде се случи това нещо и защо се случи това нещо? Имаш ли някакво мнение по въпроса? Въпросът е, че всичко ще го обобщат така, буквално с политика, защото започнаха сега с тези феминистки движения, в смисъл... Според теб това цялото промотиране на тези всичките, не само за феминистите, за всичките различни комюнитита, нали, там LGBTQ, да. Там има някакви 100 000, вече не ги знам какви са, за това, че жените са били силни самостоятелно, за това, че мъжете трябвало да се държат по-мъжки, да ни пука за нищо. Мисля, че е това цялото нещо направи новото поколение много зле. Да, една част да, защото то се зависи от възпитанието, но като оставиш децата да се вслушат в тези неща, вместо да им обясняваш как наистина стоят нещата, че е важно да си направиш семейство, че семейството е стабилната единица за всяко едно успешно проспериращо общество. Ама хората вече не го мислят. Да, те хората, защото сега се набляга на либералния индивидуализъм, т.е. сега не е важен колектива, важен е аз какво правя. В смисъл, на мен ми е важно на теб да ти е изгодно. На мен да ми е изгодно, че на тебе може
да те наганя по всякакъв начин, на мен това не ми пука. На мен ми е важно, аз за себе си да съм си го направил, защото сега се издига идеята за кариерно развитие. Тоест заебаваш кариерата, заебаваш семейство и останалото, за да имаш кариера. Според мен не е така. Според мен хората вече, нали, то главно, сега мъже, жени няма значение. Главно, мисля, че на хората вече им писна от цялото това нещо, да се правят, нали, да си пишат в Инстаграм, да се правят, че не и пука, защото между другото вече запознати са много различни. Те се случват в Инстаграм, не се случват в реалния живот. Много трудно мога да опознаеш човека от среща. И според мен вече хората не искат да се занимават с това и затова гледат повече на кариерното си развитие, отколкото на връзките, защото познавам много свестни хора. Свестни хора има навсякъде. Стига да искаш да ги намериш, нали, това е най-важното. Познавам много свестни хора, които си нямат приятелки, нали, примерно когато, нали, приятели. И съответно, когато ги питам защо, отговорът е защото не се занимава вече. Казват ми, това поколение не става, не мога, искам да си гоня кариерата и след време ще го реша. И идва един такъв период от време, дето вече имаш кариера, ама няма как да го решиш вече. Те те карат така, точно това си говорим, нали, защо се случи цялото това нещо. Но според мен аз мисля, че има още един фактор, за да се случи това нещо. Промотирането на малки деца за това, че е готино да пушиш, за това, че е готино да слушаш чалга песни, в които се говори за секс и как не трябва да ти пука за партньора ти отсреща и трябва да му изневеряваш. За това да се държат като тотални батки, което между другото е страшно грозно и да си невъзпитан вече не е модерно. Не знам кой си мислеше, че е модерно това нещо. Явно. И мисля и това да имаш много повдигнато самочувствие, това е за жените главно, защото са много лайкове имат примерно в Инстаграм и да си мислят, че те не трябва да дават нищо на масата от среща, пък ти реално, нали, да даваш всичко възможно, за да си с тях. Това според мен е обърна абсолютно цялата представа на малките и в момента нещата са доста зле. Хората се кефат на простотия, тя се промотира навсякъде и затъпява все повече и повече народа. Да, но не замисля се, че това е целта. Нали, кой ти иска умен народ? Така е, най-лошото нещо, което мога да искам е умен народ някой. Но въпросът е, че ние нищо не правим по темата. В смисъл, много хора знаят за това нещо и просто така, добре, няма работа. Мисля, аз какво да направя, нали, продължават си живеят живота и докато хората не разберат, че всичко зависи от тях, нищо няма да се случи просто. Нищо няма да се промени. Трябва хората да знаят, че когато са постоянни, излязат примерно така няколко дена на протести, всички заедно, не да отидат 20 човека, защото, нали, сега това е друга тема, дето исках да говорим за протестите, но не за нея малко по-късно. Трябва да се знае да излязат, нали, всички хора да протестират, да се прави нещо. Когато се прави нещо, няма как да няма някакъв резултат от среща. Нали? Да, ама кажи ми последен протест, сега гледах скоро един ютубър, който пусна нали, епизод за протестите. Ако го следите, нали, ще ме разберете за кого говоря. И той каза, че последният масов протест беше 2020, когато свалихме, нали, знаете, на Куба правителството. И какво после последва? Остана по-зле. И какво с протести мислиш, че ще е такова? И с протести мислиш, че ще се работят, то не винаги се работят. Знаеш колко малко в историята мога да вземем, нали, успешни протести. За протести точно това ще да ти кажа. Искам да ти кажа, че дори хората, когато се съберат колективно, нашата държава, доколко не знам дали са правилни нещата, но 80% си в сектор. Хората, когато се съберат, направят този протест, го правят с дадена цел. В повечето случаи е оставката на някой. Когато човек си подаде оставката и си тръгне, идва още по-лошо на негово място и нещата стават още по-зле. Ние пак го гоним, идва трети, той е отвратителен, идва четвърти, пети. Това продължава в един вечен цикъл. И този цикъл не знам как трябва да се оправи. Ако трябва да съм честен, защото всеки път, когато махнеш някой, идва, нали, как се казва, по-голямо зло дори на негово място, човек, който въобще не си разбира от работата и въобще не знае какво върши. Да, и ама те хора къде идват? Откъде идват според тебе? От нашата образователна система. И не само от там, и от по цялото ни правителство си е наговорено правителство. Там не мога да влезеш без връзки. Нали, там кажи ми някакъв можеш. Има места, където мога да влезеш без връзки. Стига, има някакви такива места, където мога да влезеш без връзки. Да. Обаче иска да ти кажа, че още в момента, в който някой не си подал ставката, вече се знае кой ще е на негово място. И се знае какво ще се прави там. Така че от протестите, нали, хем няма смисъл, но пък хем не може да сме безучастни да седим и да не правим нищо. Нали? Трябва да покажем, че една държава може да се надигне. В принцип, да, съгласен съм, но
Уше, да разбереш, ние нямаме политически елит. И за тук превключваме на една друга тема. То политически ни елит отдавна е избит. Ние, като нямаме елити, ние, ако примерно аз, ти и останалите наши компания сме елити, ние сме много малко. Може да има и други като нас, нали? Но ние сме много малко. Да, то трябва да е много голяма бръка. Точно. Нали, то елита се предава от поколение на поколение. Ние какво ние сме... Ако трябва да го събера, нали, може да има и други като нас. Нали, с радост пишете в коментарите, ако мислите като нас за някои въпроси. Не сме много малко в сравнение с большинството. Да, проблемът е, че точно большинството нищо не прави. По въпроса и това е тъжното, ама то за всичко това, нали, как се казва, ние сме си виновни. Да. Да, не знам какво ще се случва и всяка влезем в еврото ще видим какво ще се случва също. Защото там нещата според мен ще са страшни. Надявам се да бъркам. Аз това мисля да е за първият подкаст. Ти какво мислиш? Ще лафаме още. Да. Ние както искаш, защото зависи колко се го прави. Няма да тъкчаваме хората в един пилотен епизод. Аз мисля, че за пилотен епизод толкова стига. Другия път пак ще похванем нещо, така си говориме. Но като цяло това е идеята, хора, както виждате. Седим, сядаме, глафаме си някакви неща, абсолютно нецензурирано, някой път дори правим и грешки, така че да. Всичко трябва да е естествено, няма смисъл да ви лъжем, да зарежем някакви неща. Така че, ако ви хареса подкаста, може да се абонирате, може да харесате, пишете някакви коментарчета, ще ги прочетем всичките. От мен, чао! Чао, чао!